Хеликон и издателство Егмонт започват съвместна инициатива. Всеки купил книга на стойност 20 лева в някои от 90-те книжарници в страната ще може да взема с 60% отстъпка един от 5 албума с фотографии на National Geographic. Великите панорами е една от любимите ми книги от промоцията. Вътре има някъде около 260 перфектни снимки, които са събирани от огромния архив на Националното географско дружество. Всички континенти, през морета и през океани, много красиви снимки с лъскавите неоново осветени градове като Ню Йорк, като Лондон, Сидни, през прашните североафрикански градчета до развалините на Мачу Пикчу. Освен великите панорами, в Хеликон може да си купите от промоцията и други 4 изключително луксозни издания, като великите портрети с чудесни 280 творби или гледки от рая, отражение на райски кътчета от земята с призив да запазим красива планетата, големите миграции, един свят на животните, който е постоянно в движение, и трудът във фотографии. 190 въздействащи снимки на Фердинанд Процман. Съвет от мен, като от книжар, не чакайте Коледа, направете го сега. Купете за себе си или за подарък, за близък, за приятел, за колега, защото промоцията е до края на ноември и важи до изчерпване на количествата, а някои от книгите са наистина и в по-малки количества, защото се радват на много голям успех. Верига книжарници Хеликон ви очаква с още изненади и промоции преди коледните и новогодишните празници.